Здравейте, Бълвомянджи, здравейте, ахни. Аз съм Боб1 и днес сме в Hypixel и сме на The TNT Games и ще играем... това беше вратата. И ще играем Wizards. Да. Има двама. Откой, хайде. Добре, сега чакаме. Максимум са 18. Да. Добре, няма хора. Опън. Пред ваша опънна. И то е... Питайтълс, окей. Къде е? TNT, хайде. Че тук има много играчи. Какво? Добре. Пак сме 4. 5 сме вече. 8. Вау. Доста бързо се събират. Явно... обичат TNT. Добре. И да, ще да бъде гоня с кино, където го срещах в The Hive. 612, той се казва. И да, ще да бъде Wizards, обаче никой не отиваш там и за това. Хоп. Оп. Не? Останах на последно място. Боже, го направих. Фейл. На тази игра има фейл. Някой умра, някой умра. Ха-ха. Видя ли как го прескочих, бе? Оп. Да. Ще да падна. Ама... Не! Умрах. Вау! Вижте най-горното на какво е станало. Няколко пъти паднах. Не мога да повярвам. Иначе ще да съм... Добре, да не коментираме за това. Това... Нищо не е. Сиентиран. Има 10 човека. Ето го пак е 612. Дайте Сиентиран. Аха! Падна! Ти падна! Ти падна от моята линия. Ей, 612. Не! Няма съдете, преди малко почнах тази игра. Не,
Охо, за малко беше. Не! Тъпо. Тъпо куче съм аз. Хайде, парай! Аз паднах. Да, така. Добре. Да, вече по-често ще снимам клипове, понеже е лято. И мога да снимам по-често, макар че ще трябва да чета книга. О, не! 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 Чай, колко реда има това, бе? 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Миналото имаш 4. И аз се очудих. Добре, айде пак. 87. Не. 87 coins. Не, wizards. TNT не искам. Къде е? О, ня. Май няма да дойде. Хайде, бягайте. Падаш. Ще паднеш. Той ще падне първи. Ето искам да падне първи. Он не падна. Добре, не знам как са го направили той, като стъпиш някъде и да пада. Всякаква команда. Обикновено всичко е да става с команди. Освен Survival-а. Survival-а трябва да е без команди. Мога да повярвам, още съм горе. Не! Не! Тъпа маймуна. Добре бе, как може бе? Айде да видим отгоре какво има. Нали извън това. Има само нищо. Добре да е кулата, ама... Да, иначе нищо няма. Хайде да се връщаме в лобито за нова игра. Да, имам леки блок. И такова. Да изкупим ли нещо? Това ставам... Ама аз пък... Не, аз нищо не мога да си купя. Аз имам само 150. Мога ли да си
купя нещо тук. Double jump. Хайде да си купим double jump. И си купих double jump. Тентирам. Тартара. Щеше да бъде Wizards, ама нямаше хора. А не е провален клипа. Ма иначе го снимам за втори път. Да. Защото се обърках на интрото. Да. И за други причини, ама не ми се обяснява. Аз ходя по квадратите. Аз ходя по тея отгоре. Тея отгоре. Кои са тея отгоре? Да. Стреснах се. Стреснах се. И да, благодаря за абонатите. Мисля, че и в миналия клип го казах. Ма да, доста абонати събрахме. Имам дабл джамп. Да, нали си купих дабл джамп. Айде. Джамп, дабл джампа. Мисля, че е само няколко пъти. Не мога да повярвам, че се задържах на второто. Добре, че се задържах на третото толкова време. Всички падат. Да. Говоря, защото се концентрирам. И в миналия клип го казах. И без това някакво заговорене. Какво ще говоря? Как е минал деня ми? Нормално. Спах малко. Събудих се 6 часа. Вау. Как се завъртях. Как се завъртях. Хоп. Не! Добре, сега ще падна. Сега. На последното съм. Ще умра. Сериозен съм. Ще умра. Повтарям го няколко пъти, защото съм стресиран. Добре. Доста сме играли. Да. И да се върнем в лобито. И така, това ще е от мен за сега. До следващия клип. Абонирайте се, споделете, харесайте. И до следващия път. Чао!